Събрали сме се днес да поговорим за градския транспорт на София през 2024 година. Какво е направено до момента, добрите неща, както и някои от предизвикателствата, които седят пред нас за тази толкова важна система на градът ни. Изключително сме щастливи от прогреса, който е направен от страна на администрацията, на Общинския съвет по някои ключови теми, като развитието, дългосрочното на транспорта от към рамката, която беше одобрена за 1 милиард лева за закупуване на технически състав на различните видове транспорт. Прогресът по метрото, знаете, че се строят 10 нови метростанции и в различен етап е проектирането и подготовката на процедури за проектиране на 10 нови. Подобрихме условията на труд след споразумението с синдикатите по-рано през годината и този дългогодишен проблем започнахме да го решаваме малко системно. Знаете, че и там има дългогодишен план как да насърчим привличането на млади шофьори, на млади кадри и да решим освен проблема с подвижния състав, с ремонтните бази, така и с човешкия потенциал. Другото важно нещо, което трябва да се отбележи, е, че в всички показатели градският транспорт бележи добри резултати. По-високи приходи във всички пера, които имаме, изключение от тези, които касаят отношенията ни с държавата и за които ще поговорим. По-голям брой пътници. За това ще говори колегата Павлов, но цифрите са много обнадеждаващи и са по-добри от тези, които са заложени в транспортната рамка. Така че това, което искахме да се случи, за което имахме дискусии, дали не е прекалено агресивно, всъщност се оказа постижимо и успяхме да го надскочим. А знаете, че за нас това повече хора да използват градския транспорт е изключително важно, дългогодишно усилие, което смятаме, че се отрази изключително позитивно за развитието на нашия град и за решаването на някои други проблеми, които са свързани с това дали имаме или нямаме 800 000, 900 000 коли по улиците. Едно от големите предизвикателства, обаче, които срещаме, това е какво се случва с компенсациите от държавата за част от картите, които ние издаваме, най-вече за децата под 12 годишна възраст, което, тъй като ние сме преизпълнили заложеното в бюджета, води до доста голяма дупка. 28 милиона лева е натрупаното до юни месец задължение и изключително много се надяваме държавата да си влезне в ролята и да бъдем компенсирани, защото иначе влизаме в ситуация, когато ние изпълняваме дългосрочните цели, не бих казал на нашата администрация за града ни. И общо взето сме в ситуация да бъдем наказани за добрата ни работа и за това, че сме преизпълнили прогнозата за това колко карти ще бъдат издадени, колко хора ще използват градският транспорт. Това нещо ние активно работим с Министерството на финансите, изпратили сме писмо, в което сме описали проблема, какви са нашите очаквания и чакаме да има нов министър на финансите, за да продължим с съвместната работа по решаването на този проблем, който държа да отбележа не е само проблем на София. Това е проблем на всички общини, но нашата като най-голяма е половината от националният проблем. Но всеки по-голям град в по-голяма или по-малка степен е засегнат и се надяваме, че държавата ще чуе нашите общи призиви и ще намери трайно решение на този проблем, защото, както казах, нашата цел дългосрочна е повече хора от всички възрастови групи да използват градския транспорт и това да става все по-предпочитан начин за придвижване в града, за да може да бъде той по-зелен, по-чист и да решим някои от системните проблеми, които ни мъчат. И затова е важно да бъде уреден и финансовия въпрос. Когато ти се вменява
едно задължение от държавата, тя да участва в покриването на задълженията за тези компенсации.